стигматизам е така, името на Исус. Името на Исус, синове име е тоа ревматизъм в краката, за кори очите си. Вярвай в Господа Исуса, не в мене. Ревматизъма в краката го синове в името на Исус, артрит. Ревматизъм, болест, немощ, болести на очите, синове в името на Исуса Христа, болести на сърцето, синове в името на Исус, бъди изцелена. Бъди свободна. Отречи се от ходжите, коршумите и всички чародейства в името на Исус и бъди свободна. Бъди изцелена в мощното име на Исус. Заповядваме ти да ходиш в името на Исус. Стани ти. Халелуя! Добре ти място да ти пиша. Слава на Бога! Браво! Браво се стрича! Слава на Бога! Тръгваш вече! Раздвижи краката! Раздвижи краката! Слушайте ни хората! Чека да вас спокойно, хора, остете, може да не хвърне. И пусна, тя тръгна жената! Слава на Бога! Кучката е празна, слава на Бога! Фърли! По-добре ли върви, сестра? Слава на Бога! Що количката е празна? А преди не можеше ли така? Може, но не така. Не можеше така да ходи. Слава да ходи. Бог започва да изцелява.